видео на Grand Cherokee 36 2014 година. Миналата година юни месец вкарано от САЩ, пълна сервизна история на 150 000 реални. Кейрис, типичното на всички такива грандове. Супер готин запазен салон, без късано. Волан с пера, подгрев на седалките, обдухване на седалките, различни режими на каране, подгрев на волана, адаптивни фарове, панорама. Джипа е много запазен. Външно няма почти никакви забележки, минимални дръскотини, той никога не е пастиран, от когато е при мен. Ел багажник. С много добра музика. Дойде в България с лека щета, беше в движение, този калник е сменен, само беше щетата, боя на калника, боя на бронята, после смених фаровете, защото оригиналните не светеха добре, докато тези сега са супер. Дискове, накладки, мина пълно обслужване, когато дойде в България. Точно по спирачките, абсолютно всичко е сменено. Дори на ръчната жилата, накладките, всичко. Единствената причина да го продаваме, защото имам навик да сменям колите през една година. Иначе съм много доволен и няма никакви проблеми с него. Много здрави и прости за ремонт коли.